Това е втора част. Клипчето ми прекъсна, така че продължавам. Всъщност на 25 декември беше насрочено спешно секцио поради разрез отвор на предишното ми секцио, което беше в България направено. Там, за разлика от тук, бях с пълна опойка, а тук бях с местна опойка. Имах чувствителност от кръста нагоре, надолу не чувствах нищо, мисля, че се казва спинална опойка. И така, в 8:26 на бял ден се появи моя син Райан. Той беше тежък 3 кг, 395 грама, 52 см, жив и здрав, нямаше нужда да го обдишват. Всичко беше наред. Мен съответно ме качиха в, не знам как се казва залата, но там водят всички хора, които са претърпяли операция. Имаше доста възрастни хора. Аз бях единствената родилка в момента. Там ви държат около час, докато не ви отпусне опойката. В момента, в който започнете да движите краката си, ви връщат в собствената ви стая. Там съответно имаше кошарка, една машина с лампичка, с печка отгоре, на която може да преобувате бебчето, дават ви памперси, дават ви бадемово олио да мажете бебчо. И така, веднага ви дават бебенцето. То всъщност беше при татко си. Дали са му една спринцовка с мляко, докато аз се върна. В момента, в който слязох, веднага започнах да го кърмя и престояхме в болницата 3 дни. Съответно имаше изследвания, повечето за бебчо. На мен ми бяха поставени инжекции против тромбоза. Те са задължителни, доколкото знам. Направиха ми изследвания преди да тръгна. Установиха, че желязото в кръвта ми е ниско, но ми изписаха лекарства. Проблема беше, че матката ми не искаше да се прибира и известно време пиех билков чай, който акушерката, трябва тук да си имате акушерка, тя се казва Хеп Аме и тя всъщност идва във вашия дом първоначално всеки ден, после по-рядко вече идва в вашия дом, съответно мери бебчето, колко килограма тежи, преглежда ви, ако имате някакви въпроси ви отговаря. Нея трябва да я намерите още преди да родите и да се свържете